Здравейте! Казвам се Вероника Генчева, счетоводител в финансово-счетоводна кантора М и съм дипломиран магистър по счетоводство и контрол. Цялата ми счетоводна кариера и натрупания практически опит ми дават увереност да ви гарантирам успешно, цялостно, административно и финансово-счетоводно организиране, обслужване и подпомагане на бизнеса ви. Като счетоводител, самостоятелно и в екип с колегите си също счетоводители, ви предлагам бързо, качествено и надежно оформяне на всички необходими административни процедури от откриване на вашия бизнес през всички финансово-счетоводни обработки, данъчни събития и казуси, трудово и осигурителни услуги и консултации, до необходимите действия по трансформиране или закриване на вашите бизнес инициативи, съгласно действащата нормативна уредба в Република България. Осъществявам своевременно, законосъобразно и целесъобразно консултиране и подпомагане с необходимите методологически указания. Разчитайте на надежна и компетентна реакция и намеса в защитата ви пред административните и контролни органи в Република България. Предлагам ви изискано клиентско обслужване с гаранция за дългосрочно и успешно сътрудничество. Заповядайте в офиса на кантора М, за да се уверите лично за професионализма ни.